А сега чискай. Готово. И така, дами и господа, много пишлемета правят грешка, когато тренират. Това е прав штанга за бицепс. Сгъваш, трябва да сгъвате правилно. Ама много пишлемета ми се правят на вази, като почнат да клатят така, те, ко правят. Джагъс, мангъс, прави се така. Така, полека, амплитуда на бицепса. Така, до отказ. И така, постоянно, докато се напомпи мускула правилно. И след това, това е само едното упражнение. А след това, помпите бицепса от седнали на скок, от стол може или от поставка някаква, каквато искате. Така. Не така. Това не е правилно. Или така. Това е правилно. Да има амплитуда на бицепса. Така. Обаче много хора правят грешка. Това е въпрос за вас начинаещите. Когато влязат за първи път в залата, искат да постигнат резултати само за кратко време. Това е грешно, момчета. Правите го... Истината в този спорт е да го правите с години, яко помпане, яко ядене и яко тренировка. А не влязли за един ден в залата и искат да изглежда живот. Братлета, това не става така. Това не става толкова бързо. Или някакви мутри, взели ми анаболи и ми се правят на големи мъже. И какво е това, а? Смях под пара, те? Това смешно е. Вижте, аз дигам от 5 години и имам супер тяло. Обаче, дигам до отказ. При мене няма празници, няма различни простоти. Аз като кажа, за мен закон е тренировката. Всеки ден. През ден. Тренирам. Така. Това е за бицепс най-универсалното упражнение, което това ми даде супер резултат на бицепсите и вече имам 42 ръка. И станах супер копеле. И така. Момчета и момичета, помпите с амплитуда, а не правилно и да ми се говорите в залата като някои смотаняци. Залата не е говорене, а истински тренировки, истински железа. А не някакви лапита отишли в залата, правят на само големи мъже и чара ми говорят като някои путки. Момчета, внимавайте, защото Рамбо смъртта е тук. Той ви напъсва и той ви казва. И така. Какво правите, компютър? Слагате синджира. Това е. Това е, момчета. И така, коремни преси, така, се правят така. Така, може, такова. Може, така, това е най-правилното. Или може и така, за странични така. Или може така. Така. И след това, така. Това го прави Милош Сарчев, който е сърбен, има супер преса. И след това мъртва тяга или гребане с танга. Така, така или така.